Христо Щерев знае много добре това, за да се предпазва. Той поне за сега не допуска съперника си близо до себе си. Много силен състезател. Но вижте как ето Румен, ето това, което ви казах, неговата цел е да се свали противника в партер, защото Христо Щерев е кикбоксер и той е добър от дистанция. Но в партер... И в стойка. Да, в стойка. Но в партер самбото и джудото просто нямат равни. И в момента Румен ще направи всичко възможно да му направи ключ на ръката или на крака, с което може да вземе чиста победа. Ето, в момента се подготвя. Опитва се да направи... Да му хване ръката, за да му направи болезнен прием или ключ. С което това е ключ, при което се притиска лакета и в такава посока, че не му се дава възможност да продължи вече на контра и е неимоверна болка. Не, той му чупи ръката, ако не се преде направо, се чупи ръката. Така. Ето, в момента се подготвя, трябва да прекрачи десния крак на главата и тогава вече да направи ключа. А в момента е в един фронтален гард, ако може да се каже. Но видимо как момчета са подготвени и вижте с каква злоба. Ето, това е момента, за който той тръгва за ключ. Ето ръката. Това на ръката не успява и не му се дава ни най-малко в момента. Ширев знае много добре какво го очаква, ако допусне да приложи той ключа. Отърва се. Но временно. Успя да се отърве. Просто невероятно за мен, така яко беше захванал. Ако покажа тук ъгъла, на който е на Румен, там е една група от 7-8 човека, които неистово с него и го подкрепят и са постоянно. Ще като тренират заедно, още повече, че и неговия брат Росен Димитров също е един много силен самбист. Те също са се борили, двамата имат около 10 срещи, които на разменени победи. В свободни боеве ли? В самбо и в джудо. Защото не мога да си представя, толкова е ожесточена схватката в свободните боеве, че двама брати... Не, те и в самбото и джудото е нещо подобно. Те тръгват наистина на кръв. Браво. Но тук се вижда един истински дух на истински мъже. Това нещо едва ли друг спорт може да го предложи в България. Не мога да не изразя и своето възхищение от Христо Щерев. И той се държи много мъжки. Изглежда, че Румен Димитров е по-силен физически. Ето го хвана го в момента. О, как го притиска. Директно в лакета. Тупне и ще му щупи ръката. Ще му щупи ръката. На всяка цена трябва да тупне. Няма ли да дойде този момент? Все пак Щерев е човек, не е желязо. В момента е много важно усилието да бъде към малкия пръст. Представете си, отпусна хвата. Аз си мисля, че дори мене ме заболе след този ключ, в който го беше хванал. Станаха и двамата. Естествено, че Христо Щерев ще предпочете в стойка. Той е кикбоксер и там чувства своето предимство. Знае какво. Едва ли ще се подлъжи още един път да се хвана схватка. Това наистина е шоу. Голямо шоу, виждам, че и цялата публика в залата. Между другото, залата продължава да се пълни. Вече няма място къде да се разминеш, а няма място да седнеш. Всички са на крака. Но целта на Росен е отново да го свали в партер. Ето, отново близка дистанция, отново ще го свали в партер, където му е силата. Ето, и сега пак ще има да го налага. Но, ще го налага известно време да го подготви. Крайната цел обаче е да го хване на ключ, нали? Точно, така, на ключови на задушаваща. Интересно, че той предпочита ключовете на ръцете, а не на крака. Не е ли достатъчно силен при ключа на крака на Глезана? В случая Щерев е кикбоксер и силната страна му са краката, затова той предпочита на ръцете да му прави ключ. Защото на краката е опасно. Когато се прави ключ на крака, може да получи някой удар. Ето, отново ключ на ръката. Този път мисля, че вече няма да издържи. О, страхотно го е хванал. Времето му попречи. Гонга му попречи. Гонга спаси Христо Щерев. Това нещо, което според мен неминуемо щеше да се случи, ако не беше ударът на гонга. Ще се случи. Или във втори, или в третия рунд. Аз мисля, толкова мъжки се представя Христо Щерев, че ще издържи още 5 минути. Смятам, че едва в третия рунд ще успее Румен Димитров да наложи своята воля.
Аз казах, че това ще бъде един труден матч. И точно така, и ти познаваш. И това е хубаво и за публиката, и за самия спорт. И това е хубавото на този спорт, че може и в последната секунда, в третия рунд да постигнеш чиста победа по много начини. Начини, които го позволяват само този спорт. След удар с крак, след удар с ръка, след задушаване, след ключ. Или хват, някакъв ключ. Ключи и нещата се обръщат наопаки. Ако недостатъчно не внимава Румен Димитров, той може да попадне в същата ситуация. Само с един удар може да свърши цялата среща. Както е кикбоксер Христо Ширев, един маваши гери в главата и той е свършен. Така. Една секунда невнимание, един миг и всичко се обръща. Затова може да очакваме всичко. Трудно може да предвидим какъв ще бъде изхода на този матч. И това, което ми прави извънредно силно впечатление, е, че все още двамата са свежи. Според мен поддържа именно тази воля за победа, този хъс. Отлична техника. Вече има доста кръв. Се вижда по тялото на Румен. По тялото на Румен, но притежателя, този, който е отделил тази кръв, според мен е Христо Ширев. И това е един наистина кървав спорт. Доста брутално изглежда сега Ширев. Намеси се реферът. Сега в момента е доктора. Доктора преглежда Шилев. Тежка е задачата и на доктора. Доктор е много добър специалист добър специалист на уши, нос, гърло. От много дълги години в Дианабад, в Националния възстановителен център. Лекарска помощ за Христо Ширев. Драги зрители, дължиме това невероятно шоу на свободните боеве, пък и в програмата на бокса на Христо Христов, който е промотор на това състезание. Един известен бизнесмен и същевременно и участник в свободните Румен в момента трябва да направи точно така близка дистанция. Не случайно Краси Инински, председателя на профи бокса в България, каза, че иска да настъпи една нова ера в бокса, изобщо в бойните спортове, и принос за това имат както той, така и вие, тези, които наблюдавате този спорт, предполагам, че вие ще подкрепите тези действия. А сега Румен продължава да налага Христо Ширев. Извън въжетата. Не е лека задачата и на рефера в този матч. Какво ще кажеш, Иване? Абсолютно. Те са много добри специалисти. Знаят много добре бяли са абсолютно, матча, да. Самия той, поне начинът, по който изглежда, смятам, че е бил и силен състезател в свободните боеве. Да, да. Сега можем да говорим и за късмет за Христо Ширев, че един от ударите на Румен не е попаднал в неговото лице фронтално. Не му дава и възможност Христо Ширев, той все още е на себе си. Тук Христо Ширев пое 2-3 много лоши удара, много силни. На пръв поглед така, дори и да не изглежда, че са много силни. Разбира се, това са 85 в момента той е върху него, тежи му. Още един много як удар. Затруднява му дишането и постоянно го бие, да. И повече удари получава. Няма да издържи много. Не, вече си личи явното превъзходство, бих казал, дори на Румен Димитров. Невероятно се случва. Христо Ширев е все още на себе си.